Здравей, добре дошъл. Благодаря, добре заварил. Илия Груев е наш гост в поредния подкаст, който правим по повод мача на надеждата, организиран от Стилиян Петров. Великолепно начинание, ти си един от участниците в българския отбор. Благодаря за това гостуване. Наистина успя Стилиян Петров да ви събере почти всички. Ти си един от тези, които са играли с него в първите му стъпки тук по българските терени. Две думи, разбира се, за тази инициатива. Фантастично е. Разбира се, това е най-важното да се каже за тази инициатива, за този матч. За мен е голяма чест и изключително удоволствие, че съм поканен за тази инициатива. Виждаме сами колко хора откликнаха на нея и мисля, че това е нещо, което се прави за първи път по рода си в България. Поздравления за Стилиян Петров, за целия екип, за неговата фондация и мисля, че утре ще стане един голям празник и наистина една благородна инициатива, която може да подпомогне хората в тежко състояние, които се намират. Говорим за онкологично болни и така нататък. И най-вече да им даде чувството, че никога не са сами, че винаги има хора, които в такива тежки моменти могат да им помогнат и затова много се радвам и приех с удоволствие тази инициатива. Да, той Стилиян на няколко пъти подчертаваше тук в навечерието на мача точно това, когато той е бил в такава ситуация. Наистина няма по-добър пример от това, човек, който е минал през това и който с цялото си поведение и с това и на него са му помогнали. Той това казва и подчертава във всеки един от дните тук непосредствено преди мача. Така както на мен станаха и ми ръкопляскаха в 19-та минута тогава, когато аз знаех, че трябва да спра с футбол, така сега ще ръкопляскаме в 5-та минута за Хубчев и 90 минути за всички тези пълни хора, които ще разберат, ще знаят и ще имат надеждата, нали, в този мач. Наистина. Абсолютно, абсолютно. Тук искам да кажа, че това наистина е нещо невероятно и аз видях някои кадри от българските терени, говоря в Стара Загора, говоря в феновете на Левски и така нататък, каква подкрепа за Петър Хубчев, нещо, което изключително много ме радва, защото преди всичко ние сме хора, а не съперници и разбира се, че съперничеството е нещо много хубаво, но винаги съперничеството трябва да бъде подплатено с едно уважение и достоинство, да отдадем заслуженото на тези хора, да ги подкрепим в този тежък момент. И в тази връзка бих искал да кажа, че помня много добре, когато се обявиха нещата с Стилиян Петров тогава, преди години. А също в първи момент ти става много мъчно, много тежко, защото винаги с него съм имал добър контакт. Не мога да кажа, че сме добри или близки приятели, но винаги сме имали един контакт на великолепно ниво, на много честни отношения. После ще стане въпрос как сме се запознали и как тръгнаха нещата между нас. Но истината е, че в такъв момент първо и ти самия за тебе е шок, а представям си какво е за самия потерпевш, за, човека, който, да, за който трябва да изживее това нещо. И наистина първата реакция беше, трябва да му се обада. Да му се обада или да не му се обада? Не, трябва да му се обада. Обадих му се, след известно време той дигна, говорихме по тази тема и това, което и той ми каза, което ми казва и сега Петър Хубчев, нали? Защото аз му казвам винаги, когато ти имаш нужда от помощ, от нещо, дори да поговориме, обади се. Онзи ден говорих с Хубчев, той ми каза, това за мен е най-важното нещо. Това просто, това като ми го кажеш, вика, за мене става, нещата стават много по-приятни и много по-лесни, въпреки че наистина, нали, ситуацията е сложна и за всеки, не само за него. Така че от тази гледна точка мисля, че всеки в този момент би помогнал, би оказал помощ, би дал средства, но въпросът е защо се сещаме само в такива моменти. Да си помагаме един на друг и да показваме уважението си един към друг. Аз се надявам много, че на стадиона ще бъде пълен на мача на надеждата и съм сигурен, че това може би ще е един от малкото жестове. Много от хората, които ще дойдат, за да видят и Стилиян Петров и всички звезди, които той покани от България и от чужбина, за да участват в мача, но мисля, че всеки един от хората, които ще дойде утре, има някакъв такъв близък или познат, за който ще се сети утре и ще каже, бе, аз сякаш до сега не смеех да му се обадя, защото тази борба е негова, тази борба е трудна, тази борба е тежка, тези диагнози са, нали, като го чуе
си представям, човек окончателно стоварва се света върху, върху него. И тези хора утре, които ще дойдат, ще гледат матча, 90% от тях съм сигурен, че ще дигнат един телефон, ще кажат, абе, как си, както ти казваш, това... Абсолютно, абсолютно, и това наистина е целта на това нещо, но, но пак казвам, винаги трябва да човек да се опита да помогне. Поне аз така, го, така разбирам нещата. Когато имаш възможност да помогнеш, един може да помогне със средства, друг може да помогне със съвет, трети може да помогне с това, че имал в неговото обкръжение такъв случай и така нататък. Но винаги трябва хората да си помагат, и наистина точно това е инициативата, да се съберат тези средства, да се дадат на хора, които наистина се нуждаят от тези средства, и най-вече от тази морална подкрепа, която мисля, че е най-важното за всеки от тези хора. Да, дано. Еми ти преди малко спомена, право да минем на това, как се запознахте, това като отвори човек на визитката при теб, попада на времето в Монтана. Там ли беше, нали, запознанството с Тилиан или просто... Точно така, и в тази връзка съм да кажа, че когато говорих преди няколко дена с Тилиан, той ме помоли, нали, при възможност да взема участие в този подкаст, защото се прибрах вчера от Германия. Обещах му, разбира се, с удоволствие. Наистина това беше преди доста години, говорим за сезон 95-96. Аз се прибрах от Турция и в последния момент се разминахме тогава с Левски и отидах в Монтана. Треньор беше Митко Алексиев, човек, който много добре познавам, защото ми беше треньор в дублиращи отбор на Левски, от дълги години се познавахме. И тогава аз отидах в Монтана. Някъде около един месец само тренирах, защото ми се забави жълтата карта от Турция. Нямаше тези модерни технологии сега. Да. Имаше да си изчистят и някои дребни детайли. Но факт е, че тогава с Монтана беше наистина много, много сериозен отбор. Да не изборявам всички, но Тодор Параматаров, Анатолий Тонов, Румен Панайотов, Венци Илиев, вратаря Ролев, имаше много хора, които и този отбор стана, Саид Ибримов, този отбор стана после игра финал за купата на лигата и показа наистина много сериозни игри, би ЦСКА в София тогава, ако не се лъжа, но мисълта ми е следната, да не се отклонявам много. Тогава тренираха някои юноши с нас в Монтана, един от тях беше Стилян Петров, той мисля, че беше на 17 или на 18 години, много младо момче. Говорих с него, с Митко Алексиев, той казва, виждам в това момче, нали, добра перспектива, нали? Казвам, добре. Започнахме, и понеже аз обичах да си оставам след тренировки да тренирам, той беше винаги един от тези, които оставаше с мене. Питаше какво мога да направя, какво може да направим двамата. И винаги оставахме така и създадахме един така много добър контакт, при положение, че той беше симпатичен първо като възпитание, като обноски, като поведение. И след това няма да забравя, мисля, че ние играхме един единствен матч заедно, защото аз бях само 3 месеца и половина в Монтана. Погледнато рано, мисля, че септември месец или някъде средата на септември ми дойде жълтата карта. Погледнато рано септември, октомври, ноември и началото на декември свърши първенството. Да, и аз зимата преминах в Нефтохимик, но няма да забравя, играхме един матч за купата на лигата с Черно море в Монтана. Беше в средата на седмицата и тогава Стилян Петров игра титуляр. Играхме с него, двамата играхме. От заек. Да, от заек, защото този матч беше по-скоро даден на по-младите футболисти. На мен ми трябваше игрова практика, нали, защото аз исках да играя такива матчове, за да мога по-бързо да влеза в оптимална форма. И говорих с Алексиев да играя. Той каза, да, няма никакъв проблем. Нали, сряда и събота да играя и така нататък. И тогава играхме с него, ако не се лъжа, нали, ние играхме с две шестици и десетка. Той игра една от шестиците, аз играх десетката. И преди матча, няма да забравя, беше много интересно, дойде един човек, нали, вика, здравей, аз съм бащата на Стилян Петров. Аз викам, приятно ми е да се запознаем. Той вика, днеска разбрах, че ще играете заедно. Моля ти се, помагай му, нали, не му се карай. Не му се карай. Защо трябва да му се карам? Нали? Просто много, тази случка никой няма да я забравя. Не знам дали Стилян не знае за тази случка, може би, но баща му, ако си спомня, ако си спомняш, е много интересно. И трябва да ти кажа, че ние играхме тогава, бихме с 1-0 и много добре се разбирахме, и Стилян направи много силен матч.
И наистина мисля, че това беше нали, потвърждение на думите на Митко Алексиев, на това, което аз вижда в тренировките, че това момче наистина има качествата и перспективите да играе в големия футбол и да се развива. Работеше много усърдно тогава, работеше много сериозно. Той в едно интервю каза, че аз съм бил от хората, които съм му показал как човек трябва да се отнася сериозно към футбола тогава, за което много се радвам, знаем каква кариера направи после той. Но факт е, че след този матч, не знам дали игра няколко пъти влизаше за малко, не мога да кажа сигурно, със сигурност, но знам, че когато аз тръгнах зимата за Нефтохимик, той заигра на моето място, направи този силен втори полусезон и тогава след това отиде в ЦСКА. Казваше още нещо след тренировката, задавал е въпроси, питал е. Ние сега в момента много си говорим за това, че от края на миналия век, след еуфорията САЩ 9-4, отношението като че ли и на младите някак си беше друго. Или това ли е една от причините, че тези млади хора са питали, са оставали след тренировка или по друг начин са били ентусиазирани да си направят първите стъпки и да тръгнат да градат тази кариера с търпение и с желание и с тръв, а пък сега някак си не се получава, може би, или това е просто някакво клише, което е така си го... И двете, ако мога така да си изразя, ако трябва да бъда максимално точен. Значи, първо... Проблемът е, че аз много трудно мога да кажа какво се случва в последните години в България, защото нямам наистина поглед върху ежедневните процеси, които протичат. Тук говорим като тренировки. Сигурно има и сега млади момчета, които искат, които се интересуват. Но аз мога да кажа в Германия къде е големия проблем. В Германия големия проблем е, че всички футболисти, млади, чакат всичко от треньора. Значи да се подаде от А на Б, от Б до С, от С до Д. Всичко това казва треньора, футболистите го гледат, изпълняват и ако някъде стане грешка по веригата, се обръщат към треньора и го гледат с поглед, ми не става. Не, ма трябва и сам ти нещо да направиш, нали? Наистина, има матч план, който трябва да сползваш, да следваш позицията, на която играеш и така нататък. Но аз смея да твърда, че най-много, при положение, че съм имал толкова много добри треньори в кариерата си, най-много съм учил от по-опитните футболисти. Те са ти показвали един Емо Спасов в Левски, моите първи години тогава. Той ти казваше, добре правиш това, това не правиш добре, виж тук, внимавай, от тук се пази, от там се пази. Емо Велев, и той също човека, който знаеме, че той беше малко така по от тези, които държеше да има строга иерархия, нали, моите трябва това да правим, някой път и ни се поскарваше, което няма нищо лошо. Но и той беше човека, който винаги ти даваше правилен съвет от човек на неговата позиция. Мисля, че това нещо в последните години се позагуби. Сега знаем, че и в Германия, и в България има така наречената ниска иерархия. Нали? Няма много голяма... За иерархията ще да питам. Така, да. Няма тази голяма иерархия, както като преди. Не казвам сега, примерно, някой млад футболист да чисти обувките на стария футболист. Това също е, извинявам се, от живелица. Но мисля, че винаги трябва да има този респект, уважение към тези футболисти, които са доказали, че могат, че си изиграли толкова много мачове за клуба и от тях да гледаш и да учиш. И ако нещо не разбираш и примерно отидеш и попиташ, не мисля, че някой от старите футболисти ще ти откаже да даде съвет или да ти покаже какво трябва според него да се направи в тази ситуация. Дали е правилно или не, не знам, но според мен всеки млад футболист трябва да се допитва и да гледа какво правят по-опитните футболисти на тази позиция, на която играе. Все пак един въпрос, някакси свързан не с иерархията точно, но с нещо, което е част от това. Дисциплината. Нека да говорим и за самодисциплината. Имаш ли усещането, че тогава, когато тръгвахте вие, Стилиан след вас, бяха едни години, в които аз някакси съм го и чувал от играчи тогава, беше се минало през друго училищно възпитание и дисциплина и през друга дисциплина в школите, спортните школи и другите неща. Някакси момчетата, които идваха, започваха да играят в футбол, искаха да вървят и да се развиват, имаха една друга самодисциплина изградена от това нещо, което може би днеска липсва малко. Аз не знам дали е било самодисциплина или е било дисциплина, защото знаеш, твоето поколение малко след тебе, аз сега, Стилиан, значи ние тогава имахме първо страхотна дисциплина по школите и страхотна дисциплина в училище. Няма смисъл да... Не, може би трябва, не, няма смисъл. Има голям смисъл да кажем, нали, в тази връзка
какъв респект имахме тогава от треньорите, от учителите. Нали? Тогава знаеш, че да кажеш нещо на треньора на въпреки или на учителя, беше голям проблем. Нали? Имахме тази дисциплина, но аз пак казвам, имахме тази голяма мотивация и само мотивация всеки от нас и всеки за себе си да направи нещо, да постигне нещо голямо. И мисля, че точно това е движещата сила, защото аз съм абсолютно убеден, че самомотивацията е това нещо, което те тласка напред, защото не може ние да чакаме треньора да ни мотивира, не може да чакаме родител да ни мотивира, не може да чакаме учителя да ни мотивира. Ти трябва сам да се мотивираш, сам трябва да искаш какво да знаеш, а учителя, треньора, родител са хората, които ще ти помогнат и ще ти дадат посоката. Но не може да чакаме някой друг да ни мотивира, някой друг да направи нещо за нас, трети да ни помогне и така нататък. Не. Целта и мотивацията трябва да имаш ти. А хората около тебе са за това, за да ти помогнат да направиш това, което искаш. Така ги разбирам аз нещата. Да, защото си мисля, че нали, тя на никой кариерата не минава гладко. Трябва да си готов да се сблъскаш и с една иерархия, която постепенно да растеш в нея, да се докажеш, че можеш да стъпиш на следващото стъпало. Но мисля, че това помага и да пробиеш на терена, и това помага, ако в живота ти се случи и нещо и в кариерата с контузии, не дай си Боже, или с кой, или с някаква болест, с нещо, което наистина може да ти прекъсне нещата, да имаш двойно повече сили, които да знаеш и откъде в такъв момент някой може да помогне, а и ти да си свикнал, че вече като си преодолял няколко стъпала и препятствия вече от тук нататък, нещо няма да те събори, което е, може да бъде и по-тежко. Това като че ли в такъв смисъл ми е мисълта, дали момчетата днес някакси не се оставят по-лесно да бъдат съборени? От по-малки препятствия. Може да е така, но другото, което е, значи по принцип във всяко едно положение, спорта, говоря за професионалния спорт или дори какво значи професионален спорт, да кажем сега всички тези млади момчета, които са по школите, независимо в кой отбор са. Значи спорта учи винаги наред, дисциплина, да имаш цели, амбиции, разбира се, трябва да имаш и неща, от които да се лишаваш. Това трябва обаче сам да си го избереш. Винаги това нещо ще ти помогне в живота, защото съм сигурен, че не всички млади момчета ще станат добри футболисти. Някои може да не станат, някои може да станат много добри. Но самия факт, че толкова време си бил отдаден на спорта и той те е научил на дисциплина, ред, на съзнание, на мотивация, съм сигурен, че на всеки ще му помогне в живота в следващото нещо, с което той се занимава, дори да не е футбол. В това съм дълбоко убеден. Добре, сега в матча, който предстои, така има ли някой от тези, с които ще се видите в следващите часове, така, с който сте се сритвали по-сериозно на терена? Сритвали не съм мислил този въпрос, но факт е, че ще видя много хора, които от години не съм виждал, много хора, които са ми така много приятни и ще се радвам много да ги видя, и хора, с които сме играли и на клубно, и на национално ниво заедно, и в чужбина. Така че това наистина ще бъде така невероятен празник да видиш отново тези хора, да прекараш почти един ден, цял ден заедно, хора, с които сме приятели, с които сме така делили стаи по лагери с национални отбори, с клубни отбори и така нататък. Нещо наистина много приятно. И разбира се, съперници, срещу които си се изправял, но не си могъл да имаш чак толкова директен контакт, както сега, примерно след матча или по време на матча ще имаме. Спомена национален отбор, искам просто да кажеш дали го виждаш така или не отношението на националния отбор. Като се върнем пак към края на миналия век, след еуфорията САЩ 94, после ходихме на европейско първенство. Тези години, в които си бил в Монтана, бяха точно годините след САЩ 94, 95-та биеме тук Германия от 0 на 2, да, 3 на 2, да. Нали, действащия там какъвто ще да е шампион, дето го бяхме елиминирали като действащ световен, после ги бихме преди да станат европейски. Смяташ ли, че отношението към... По-скоро ние ги бихме преди да станат европейски. Преди да станат европейски, ги биеме тук в София. Валеше един дъжд, тръгна 2 на 0, 3 на 2, точно да, бум, така. Бях на този матч там също, долу. Да. И въпросът е отношението към националния отбор. Смяташ ли, че нещо някак си се измени драматично? В еуфорията... Сега не говоря точно толкова за футболистите. Просто... зрителите, хората някакси и
не знам, сякаш искрата тогава беше. Разбира се, имаше и този повод САЩ 94, но... Така е, разбира се. Наистина, националният отбор трябва да бъде винаги гордо за всяка нация и за зрителите на този национален отбор. Факт е, че наистина сега се започна едно подмладяване тотално, нали? И за мен пак е трудно да говоря, все пак да не забравяме, че сина ми играе в този национален отбор. Не мога да кажа, нали, или да не ме разберат хората погрешно. Не, и той да не играе. Пак ще бъда фен на този национален отбор, както винаги съм бил. Но това е моето виждане, това е моето мнение по въпроса. Факт е, че наистина имаме сега голям проблем с всички тези социални медии, или както и моят приятел ги нарича, асоциални медии. Асоциални. Не е лошо. Не е лошо, нали? Да, знам, че ти обичаш такива изрази, нали? И мисля, че ще си го запомниш. Но наистина, мога ли да го използвам? Може да го използваш, да. Не съм го патентирал, нали? По-точно той не го е патентирал. Но наистина, непрекъснато по тези медии се коментират разни неща, пишат си някакви хора и така нататък. Не, по наше време. Аз изобщо не обичам да говоря наше време, сегашно време и така нататък. Но тогава от тази гледна точка имахме много по-голямо спокойствие ние. Всичко беше много по-чисто, много по-ясно. И много по-затворено. И много по-затворено, наистина. Докато сега, както и да е, нали, не искам да говоря на тази тема, смисъл за тези медии. Факт е, че вярата в националния отбор ще се върне тогава, когато се започне да има някакви резултати. То е нормално, това е най-нормалното нещо. Но факт е наистина, че не предполагах лично аз, че така човек като Кръстаич ще направи такъв, как да кажа, ще реже до дъно. В смисъл, ще направи такъв нов подход. Само с млади футболисти, с млади момчета, които още нямат необходимия опит, но пък имат качествата, желанието и може би, вярвам искрено, голямата амбиция да играят за националния отбор. И виждаме, че той стартира наистина с не лоши резултати. Наистина, тук някой може да каже, добре, ама ние кой сме били и така нататък. Не, факт е, че първите 4 мача не ги загуби, след това квалификацията, нали, и така нататък, няма да правим разбор тук на националния отбор. Но факт е, че наистина съм убеден, че ако на тези млади момчета им се даде необходимото време, нали, да работят, да се развиват, да израстват, разбира се, и като футболисти по клубните си отбори, защото много е важно да играеш в добър клубен отбор, да се развиваш в клубния си отбор, защото национален отбор идваш за 4-5 дена, макс една седмица, тренираш 2-3 пъти сериозно, другото е мачове и след това ставаш и заминаваш. Така че голямата работа на националния отбор се върши по клубовете и там вече работата на националния селекционер да менажира в тези 4-5 една седмица каква ще бъде програмата, тактически да подготви футболистите, единия матч, втория матч и пак се разотиват. Така че за мен наистина на тия момчета трябва да им се даде доверие, да им се гласува доверие, да се застане за тях и да се погледне реално какво в интерес на истината може да се направи и докъде ни се простират реалните възможности, защото наистина винаги ще живееме с хубавите спомени от 94-та, от годините на тогавашния национален отбор и от годините преди това. Знаем, класирахме се колко пъти подред, ти си по статистиката силен за световни първенства и така нататък, аз знам, нали, повечето също, но мисълта ми е, че времената много се промениха, всичко се глобализира по друг начин. Говориме за Люксембург, давам ти един пример, говориме за Люксембург, че в момента Люксембург казват много, ми те са на нашото ниво. Да, така е. Какво правят Люксембург? Имат 5-6 натурализирани испанци. Добре, ние ако натурализираме 5-6 испанци, знаеш какъв вой ще настане тук по медиите? Нямаме ли достатъчно българи да играят испанци? Не е ли така? Със сигурност. Така, затова казвам, че ние трябва да гледаме, нали, реално нещата. 2-3 момчета от Люксембург играят, имат по 100 мача в Бундеслигата. Други играе в Белгия, Холандия и така нататък в силни отбори. Затова и националният отбор става по-силен. Резултатите са. Резултатите са други. Така. Затова, че нека да бъдем реалисти, да дадем възможност на тези млади момчета. Разбира се, че националният отбор трябва да бъде отворен за всеки, дори някой, който е на повече години и показва, нали, момент на добра форма и така нататък. Но наистина, нещо, което ми харесва, е, че така виждам наистина в този национален отбор да се работи с перспектива, с някакъв концепт, който е изграден и се казва, нали, добре, това е пътя, млади футболисти, налагаме ги, стоиме за тях, играеме, ще има грешки, ще има загуби и така нататък, но това е пътя. Знае се поне по какъв път ще се върви. И
И правилно ли съм разбрал, да, като говорих малко на шега за асоциалните медии, като не дойдат резултатите, това, което, нали, ги залива сега, което не беше, не е вече така затворено и няма как, това очевидно ти сигурно и през сина ти си го чул и го знаеш. Това сигурно тежи ужасно. Аз по принцип нямам социални медии, да. Нямам. Или е той, има, обаче той не чете никакви коментари и така нататък. И за мен е най-големия... айде да кажем, нали, да се изключим от нас, обаче направи страхотно впечатление сега, когато съм фен, аз съм фен на тенис, обичам да гледам тенис. И сега по време на... US Open сега. Не, преди това, на Уимбълдън. На Уимбълдън. Белетини каза, по време на турнира си изключвам всички социални медии, защото не искам някакви непознати хора да пишат някакви глупости, да ме натоварват и да ме изкарват от концентрацията ми. Да. Не искам. Тия две седмици си. Тия две седмици, да. Значи, точно, ето, виждаме, говорим за спортисти на топ ниво и те, колко малко или много, явно им влияят тези неща. Да. Но пак казвам, за мен всеки трябва да си намери решението за себе си, защото... Факт е, че без тези социални медии не може или много хора ги ползват и така нататък. Всеки има обаче възможността и правото да ги ползва по такъв начин, какъвто намери добре за себе си. Искаш, не искаш, ти решаваш и да имаш социални медии или не. Но факт е, че наистина са много по-комплицирани сега нещата, много по-комплексни, защото преди, както каза и ти, всичко беше затворено. И съм сигурен, че ако примерно в тези социални медии кажат за тебе, нали, че не ставаш, не можеш и така нататък. Кажи ми само колко пъти някой е дошъл да ти го каже в лицето. Не, фен. Дошъл някой да ти каже, абе, Жоро, знаеш ли какво, не ми харесва как коментираш. Сигурен съм, че никой не си е позволил един да дойде да го каже. Един път, но през социалните медии. Не, през социалните. Говоря ти да дойде някой да ти каже, знаеш какво, господин Поп Василев, много се извинявам, аз съм Иван Драган, ма не ми харесва как коментирате. И съм сигурен, че няма никой да го направи. Да, това е. Аз за това някакси съм сигурен, че това, за което говорим, и мотивация, и желание, и хъс от тези момчета е абсолютно на лице. Да, не се получават последните години някои неща, но в никакъв случай не е някаква липса на мотивация, не е липса на желание в този отбор да се проби, този отбор да направи нещо. А тези коментари, те следват веднага. Нали, падаме 0 на 3 и се почва. Всичките там махайте се, винаги, като се махнате, да. кой добре, пошла. Добре, да вземем примерно, кои са за тебе топ български спортисти в момента? Аз, разбира се, топ български спортисти ще ги извадим повечето от индивидуалните. Точно така, кои са? От индивидуалните, ето го Григор Димитров, така, който вече... Топ. Така. И той е интересен пример с Григор, ама не бил номер едно в света. Ми добре, де, номер три беше. Да. Какво искате? И така. Колко години, сега, в топ 20? Сега преди ден имаме Мицин на 18 години, момче, първи световен рекорд в плуването в историята на... Шах. Да, шах, Нюргил, нали, на шах сме имали, световни шампиони за мъже и жени сме имали. Нали, в това, но излизат от индивидуалното тези, за които ме питаш. Точно. По-малко в отбора. Какво е обаче с тях в социалните медии? Пак същото. Пак е същото, да. Григор е хубав пример за това. Абсолютно. Ама как той е такъв, ама той е накъв, бе, той играе един от най-красиви. Аз искам само не знам дали, може би, окей, не знам кой коментира по тия медии, предполагам, че... Ма не, той всеки може си коментира. Така е, съгласен съм. Но, някой дали се е замислял, че този човек толкова години подред в повече случаи бил в топ 20. Това са топ 20 тенисиста, тенис, да, в целия свят. А те са 10 000, дет не могат да пробият до хилядарката. Да. За мен това е нещо невероятно. Аз казвам, Сашо Везенков, какво да говориме? Просто това са хора, невероятно, с които само трябва да се гордееме. Това е нищо друго, нищо лошо, само добро. Това е. Да, Везенков. Ама не само, не сме само така в България, така и в Германия. Е, хейта почва много лесно. Абсолютно, абсолютно. Сега бях тук последните 4 дена в Англия с сина ми и си говориме, дори и в Германия вече става този хейт, нали? Докато, примерно, говори с един човек сега в Англия, който ми каза така, който следи много немския футбол и английския, защото той си англичанин, и казва, аз не разбирам едно нещо. Мануел Нойер, три пъти най-добрия вратар на света,
10 титли с Байерн, не знам си колко купи и така нататък. Световен шампион. Световен шампион. Значи то човек в Англия ще го носи мета така на ръце. В Германия отиде на ски, контузи се, вика, направиха го нещо, че едва ли не не е мислил за отбора, оплюха го от всякъде. Е, това е несериозно. Значи не сме само ние. Защото не ни казваме Балканите, тук... Не, не, не сме само ние. Насякъде явно е така. Да, тя кризата в немския футбол, те падат от още по-високо, още така по-голяма е, от нашата. Така е, абсолютно. Да се чудат, но мисълта ми е, че аз мисля, че Жоро, с тебе много време отделихме на тези социални медии и така нататък, но за мен е важно пак да се върнем на темата за този матч и за Стилян Петров, защото искам да кажа как нещата през годините се връщат. Нали? Когато ти направиш нещо добро, нали? Когато в този случай, какво значи, аз съм подал ръка, просто сега ми беше много симпатично младо момче, което искаше да тренира, искаше да работи, искаше да се развива. Нали? Винаги съм обичал да работя с млади футболисти. Пасахме си тогава и край. После контакта ни се загубих. Аз отидах в Нефтохимик. Той се наложи в Монтана, отиде в ЦСКА. Видяхме се на един мач, няма да забравя. Той беше в групата, беше резерва, но не влезе в игра на армията. И след мача пак се видяхме, прегърнахме, поговорихме малко. Нали? Той беше така наистина много гор, че отишъл в ЦСКА. Той беше много млад тогава. Нали? И оттам татък винаги си имали такъв контакт през годините. Нали? Винаги съм му честител някакви успехи и той на мен и така нататък. Интересното беше, че после се засекнахме като футболисти в националния отбор. Малко. И след това беше още интересно, че когато станах помощник на Лотар Матеус в Национална отбор на България, Стилян беше лидера на този отбор. Да. Защото Бербатов беше не играеше повече в Национална отбор и Стилян беше лидера на този отбор. И когато аз станах помощник, беше много лесно чрез него да прокарвам идеите, които ние имахме, защото той беше човек, който винаги беше готов да им помогне в този случай. И виждаш, че го прави с изключително удоволствие. После имахме един турнир в Дуисбург, когато бях старши треньор. Всяко лято се провежда един блиц турнир. Всеки играе, четири отбора си играе полуфинал и финал, всеки срещу всеки, нали? По 45 да. Минути. Астон Вила беше поканен и когато се спонсор на този турнир е спонсора на МСВ от Дуисбург, Шауинсланд Райзен. Те са едно от най-големите такива бюра за почивки. Да туризъм. Пътешествия, почивки, туризъм. И с собственика, той така се интересува много в футбол, и му казах, нали, че познавам много добре Стилян Петров. И той каза, доведи го, моля те, говори с него, ако може да дойде, защото те всяка година на този турнир даваха една награда за заслуги на някой човек, и който през годините или през годината е постигнал нещо от тези четири клуба. И Стилян Петров с неговата история в Астон Вила, нали, беше просто правилният човек да му се даде награда за просто за битката, която спечели, за всичко, което направи този човек. И съжаление, Стилян не можеше да дойде на този матч, но я предадахме на капитана на Астон Вила и той му предаде тази статуетка. Нещо, което специално мене много ме зарадва. Жалко, че Стилян не можа да дойде тогава, момчето. Но през всичките тези години винаги сме имали този контакт на абсолютно честни отношения, на желанието всеки, ако може да помогне нещо, с нещо на другия, или просто е така от време на време да се чуем и да кажем, бе, добре, бе, как си, как я караш? Нещо, което наистина много цена. Кази нещо друго. Ти сега е треньорската кариера, нали, която развиваш, надявам се, нали, в следващите години да има и нужната доза късмет. Такива като Стилян трябват, нали, на треньора. Абсолютно. Да могат да прокарат идеята и да могат, когато тръгне матча, като треньор, някои неща отвънка, да, ако не са такива като Стилян. Аз Стилян, така наречения, ако мога да се израза на жаргон, беше от шефа вътре в отбора. Значи, да, той да. Казва и това е посоката. Точно, наистина, чрез такива хора е лесно като си треньор да прокарваш идеите си, защото ако го убедиш този човек, нали, да го убедиш, да му кажеш, виж какво, ние ще играем така, така и така, твоята роля е така, така и така, това искам, това искам, това искам, съгласен ли си, той ако е убеден и това нещо наистина на него му пасне. Значи, такива футболисти са незаменими, защото той дава посоката, има механизма вътре. И усеща мача отвътре. Усеща мача, да. Има механизма вътре да коригира и
дето се вика, да насърчи, да се скара на своите съборници, да ги вкара в правилния път. Нещо невероятно. Нещо, което трябва, на терена се реагира за секунди тогава. Малко са такива футболисти, малко са такива лидери, защото, примерно, наистина може да има футболист, който много добре да разбира тактическите идеи и задачи, които треньор има, но дали е в състояние да ги прокара вътре на терена, защото има там, имаш още други 10 характера, които не знаеш кой в този момент как мисли и какво иска да прави. И някой може би си кара неговото. Точно. И да, се изолира леко. Особено пък в тежките това, моменти. Аз моето съм го направил. Точно. Трябва да имаш голям авторитет и най-вече характер и ресурса. Защото, повярвай ми, това да гледаш мача, да играеш, да даваш най-доброто от себе си, в същото време да се грижиш за своите колеги, да ги мотивираш, да ги коригираш, изисква много-много енергия. Значи много повече от това да си само един футболист. Това изисква много-много повече енергия. Да, то аз съм чувал, нали, от вас, които сте играли вътре, понякога като те хване мача, нито чуваш отвън какво има и само си в някакъв тунел. Точно може би нали, стиляни такива хора, за които говорим, които са минали през такива трудности, имат и спокойствието, и рутината, и някакси точно вече вярата да не попадне и той в целия този водовъртеж, да кажа, чакай малко една секунда, мога да се мисли, ама нещо тук трябва да променим. Наистина, това аз пак казвам, това нещо е страхотно и наистина такива хора, които са истински лидери, но лидери, които вътре могат да не да гледат само себе си, а да могат и да водят отбора, нали, е просто невероятно. Ами, благодаря още веднъж за идването, мача на надеждата на 6 септември. Ще го покажем по BTV Action пряко. Ще ви видим на терена, ще видим какви идеи ще прокарвате. Някои тактически. Аз не мисля, че утре ще има много тактически идеи. Аз нямате мисля, време просто за заучени положения. Не се отиваше на тренировка. Наистина, няма време за заучени положения. Но просто наистина е много приятно, че първо ще видиш тези хора. Второ, ще можеш да доставиш удоволствие на хората по трибуните, да видят футболисти от стари поколения, някои, примерно, сигурно съм, че много млади хора ще дойдат на тия мачове, може би не знаят изобщо за какви футболисти става въпрос, но самия факт, че всичко се обединява около това нещо, много ме радва и аз, примерно, давам пример, два мои приятели от Германия си купиха онлайн билети само за да купат. Те няма да дойдат, няма как да дойдат, нали? Но просто те решиха... Това вече е страхотна помощ. Абсолютно, да, просто се заговорихме така, нали, заминавам, къде е мачка, да, добре, как, дай, веднага, може ли онлайн, да, окей, два билета. Ево, с 10 лева да помогнем, с каквото може да помогнем, пак е помощ. И аз за това се радвам много, че наистина страхотна инициатива, още стена, когато ме покани, поканата дойде, мисля, че някъде преди 2 месеца още, аз му казах така, значи не знам къде ще съм точно тогава, но аз поемам ангажимент за тези 2-3 дена да бъда в София. И се радвам, че ще се осъществи това нещо. Още веднъж искрени така пожелания утре всичко да мине безпроблемно, да имаме хубаво време, да стане наистина голям празник, за да се съберат необходимите средства и повече от това, което дори се очаква, за да може наистина да се помогне на хората, които имат нужда от това. Нещата върват добре и с билетите. Видяхме хората, очевидно усещат точно това, че се събират едни неща, които ще бъдат дарени всички изцяло в помощ на хора в нужда, които имат необходимост от тази подкрепа. От едно абсолютно телефонно обаждане, от едно как си. И... От чисто човешки жест. Да, и ето виж, той ще бъде утре на терена, мина през това. Да. Надежда. Значи ще минеш и ти. Точно. Мисля, че на този матч това е най-важното. Благодаря. И мисля, че всички знаем още от наше време един страхотен израз, който винаги много ми е харесвал, че надеждата умира последна. Да, човек остава, надеждата си върви. Абсолютно. Мача на надеждата е в сряда, 17 часа започва на стадион Василевски. Един час преди това по BTV Action ние ще започнем с едно студио. Наистина, благодаря ти за гостуването. Аз благодаря за поканата. И се надяваме утре да те видим наистина в тази празнична хубава атмосфера за тази толкова прекрасна инициатива. Илия Груев, още веднъж гост в нашия подкаст, днес свързан с мача на надеждата, организиран от Стилиан Петров в помощ на онкоболните. Надеждата не умира.